Ти иначе как си? Не. Ти как си? Как си? Не мога. Ще ми взема. Бивай се и продължавай, бе. Не си гледам, не ти. Моля, извинявам се, какво казахте, че не ви чух? Как си? Добре съм, вие? Не мога. Не. Вие приятелка имате ли си? Сега идвам. Не. Чакай, ще дръпна 10 бола, ще му ги раздам без Защо? мен. Не знам. Не си харесвате ли? Как си? Не, харесвам се, ама. Как си иначе? Добре, ти как си? Ми добре, ти? Добре. А ти? Искаш ли да взема някой? Може да. Защо може? Искате да кажете, че съм грозна, ли? Не. Снимаш ли го? Не. Напротив, вие го намекнахте току-що. Колежи само да Не. Може, като да. Да. Значи искате да излезете с мен, така ли? Да. Да. Сигурно. Със сигурност, да. Добре, много се радвам. Искаш още сега. С какво се занимавате? Не с бизнес. Красава, брат. Това е сериозно, брат. Това е Какъв бизнес? Някой път ще се срещнем. Аля? Кога? И къде? Да, бе, да, аз ви казах, че ще се срещнем. Да. Къде? Миля, брат. Малкия. Ако искаш тука. Да. Какво тук, да? Някой ден тука да се срещнем. Да поговорим. примерно. Аз работя тук, ви може винаги да ме срещате тук. Аз ще те пусна, няма да се притесняваш. Аз мога да взема на отпуска, да. Ще е празен на ресторанта. Ние ще сервираме, аз съм кухня, той ще е бар и сервис. Ама аз много харесвам романтични срещи по принцип. Какво тук? Добре. Добре, да. Заповядайте, млади дама и господин, заповядайте с мен. Аз съм днес вашия услужа сервитьор, господин Джейсън Уилямс. Бягай Заповядайте. за 2 кафета, ако обичаш. Да, разбира се. Елате тук да седнем една. Бегай, ела. Секунда. Нека аз да ви настаня. Стойте. Извинявам се. Така. Отново желая да се представя. Аз съм вашия сервитьор. Чакай, бе. Дур! Аз съм вашия сервитьор, Джейсън Уилямс. За вашата храна в устата и за вкуса ще се грижи моя колега Афганистан Мрендентинов. Здравейте, да, аз. Заповядайте там отзад на сепарето. Къде искате да седнем? Тука. Да. Кухнята също предлага наргилета. Ако искате, мога да направя едно. Да, моля. Да. Какъв микс с наргиле да направя? С горски плодове, моля. Това няма такова. Той мама. Не. Едно наргиле ще пушите или две да направя? Не. Ами едно. Добре, с горски плодове. С един муштук или с два? С 2 мущука, моля. Не, всъщност с един. Аз не е гнус от... да. Гнус ли вие, господине? Едно кафе има ли? Не, брат, това е нереално. Може ли да повторите? Не, може да повторите. Аз ли? Да, защото не ви чух. Стига, Да, брат. господине, може да повторите, защото не ви чух. Наргиле ли поискаме? Да, да поискам наргиле с един муштук. Питаме вас дали ви е гнус. Дали желаете втори муштук или ще... Ще бъде ли проблем, ако седнете тук, извинявам се? Да, мога. Тихо, Джейс, тихо, само мълчи. Не е проблем, така ли? Не е проблем. Моля? Какво става, Веско?
ги ли искам? Ами, де знам, по ваш избор. Окей, идвам. А нещо за хапване? Ами... Може и спагети. Окей. За мен. Добре. За вас, госпожо. Госпожица. Ами ще желая да изпъг. Окей. Не, това е нереално, мат. А тя нали ходи и сяда в него. Ще желая да изпъгети, моля, с количка. Естествено. Окей, идват спагетите скоро. Колега, лапър мести ме на един предмет. Да. Един път, бе. Дай му ключовете за БМВ-то ти. Добре. Моля те направим някакъв багажник. Или те сложим отзаде. Какво? Да сложим отзаде. Мога влезна отзад, да. Добре. Ела. A few moments later. Кажи му, споко брат, аз ще ти помогна днеска и... Охо! Той, ти си, брат, ти си. Извинявам, че прекъсвам. Аз искам да те гледам отгоре и да това не съм седнала. Господин, ще може ли малко да дойдете да оправим сметката? Добре. Да, идвам. Ма вие не сте ни дали храната даже. Секунда, изчакайте. Господин, елате седне, ако обичате. Мадам, може ли да изчакате, ако обичате? Да, Благодаря. да, извинявам се. Ще ми липсваш. Братле, виждам, че стават нещата. Ела, ще ти дам ключове за моята кола да я разкара с нея. Охо, добре. Виж сега, че ще пусна ни пари за нафта. Не, аз имам пари. То оставаш и да нямаш. Наистина. Аре, братле, ти си. Йоз до мен. И запомни, ти си тигъра. Ти си човека, ти си тигъра. Я кажи, кой тигъра? Кой тигъра? О? Кой тигъра? Я кажи, кой Аз. тигър? Ти си тигъра, нали? Аз. Да почисти. Да, извинявай. Нищо. Искаш и всяка да е храната. Може да отидем до колата. Добре, да, няма Аз проблем. запазя малко. Храната малко се забави и нямаме персонал в кухнята. Да ви кажа така, че ако искате... Много харесвам, между другото, вие имате ли? Моля? О, какво? Казвам, че много харесвам БМВ-та. Да, имам. Ми, хайде. Сега ли? Да. Добре. Благодаря ти, шефе. Няма Намерих защо. любовта в Хайде. живота си. Хайде, давай продължай. Къде ще ме водите? Не знам, някъде на някаква планина, да знам. Ма какво ще правим на тази планина? Какво искате да кажете с това? Не знам. Седим, дадем някаква Знаеш планина. си, окей. Винаги съм искала първата ми среща да бъде на казино. Ходиш на казино? Да. Не кажа ти. Не, искам да ме почиткаш с колата. Харесва ми как караш. Да ме поджиткаш. Не мога. Много добре караш.
Какво? Не мога. Не мога, не. Не мога. Някой да го купне това, моля ви се! Не, това е нереално, мат. Това е нереално. Това обаче абсолютно никой не го очакваше, май. О, не мога. Може ли на буквите, да? Ние там ли отиваме? Да. О, колко си романтичен. А защо си нямал приятелка, между другото? Това ми е много странно. Толкова хубаво и симпатично и умно момче. Не знам. Остава Питам, че как си? шофьорът се среща Ами, да... Че как си? Те сигурно седми път как е, бе, брат. О, бебе, Как си стига. Май не си много добре. Какво ти има? Сподели ми. Супер съм. А, добре. Много хубава гледка. Много е красиво. Не. Какви са тези? Какви са тия тука, бе? Добър вечер. Страх ме, моля те. Какво става тука, бе? Готов ли си? Готов ли си? Ме е страх. Направи нещо. Какво става тука, бе? Каква е тази хубава кола тука? Bad boys, what you want, what you gonna do when Chevy John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah, bad boys, what you gonna do, what you gonna do when they come? Нямаме. Абе, горските са това, бе, луд! Случва? Полицията ли е това, бе? Дигайте си вие ръцете, бе. Точно стреля ги, луд! Почи ги стреляй! Крий се, луд! Трани, прекъсни, трани! Какво е това, бе, мат? Стрега, бързо, крий си! Колега, те полицаи са много добри! Мат, какво правим, бе, луд? Не се Стига, стига. ще ви гръмна бейт от тука! Не, това смешно. Не дей. Не е това решението, хора. Не. Спрете се. О! Да, бягаме, брат, да, бягаме! Не може, брат! Горските са много добри! Бегай! О! Пукай го, бе! Оставаме, брат! Какво става, бе? Защо? Абе, пак ли сте вие, бе? Нищо не би направил. Абе, пак ли ни блъснахте? Какво става, бе? Дайте си парите бързо. Всеки от вас. Нищо не би направил. Всеки от вас парите. Дигай ръцете! Колега, Махата, направи нещо. Но, птица там. щърки ли? Окей. Това щърки ли са?
Оу, шит, какво става, бе? Шефе? Колега, не знам колко ще издържа. И Това ти ли си? ще се получи, ако не бяха тези проклети горски. Шефе, това ти ли Мога и си? да не те приключа. Объркай се. му, горските! Само ни го убивайте, моля ви. Вика медицинска помощ. Е, това е. Горски отряд на Момент. One for One. Може да ти кажа нещо? Да. Познавам те от 20 минути, но Не никога не съм се отговарят. влюбвала така, както се влюбвахте. И аз така. I guess това е истинска любов. Сигурно. Леле, Всичко е колега, за добро. те ще се целунат. Дима, бе, не гледай. Но не съм добре. Наистина. Ще занеса до болницата. Не, дей. И какво? Колега, това лице май издъхна. Ще те Да занеса почива до в мир. болницата. Защото горските винаги спасяват света. Ще те занеса до Винаги болницата. преодоляваме всяко Не. препятствие. Не искам. Колкото и да е трудно. Това са горските! Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Здравейте! Аз съм българ! Какво се И случи? вие сте в? Здравейте! Аз съм Мангал! Колега, какво се случи с момчето? Издъхна. Добре. И да няма нищо между нас. Оставете оръжието. Ок! Горите началник! Брат, какво става, бе?